Здравейте! По някаква случайност може да се окажете близък или познат на диагностициран с хидроцефалия, който скоро навършва 18 годишна възраст. Знаете, че мозъкът му се пълни с излишно количество течност и че оперира за така наречената шънт система или клапа, която има в себе си, която изсмуква излишното количество течност и човека може да живее пълноценно и да е добре психически. Идва големият проблем, а то е, че му се налага да се оперира в даден момент, защото шънта има свойството да се стеснява или в най-лошия случай дори да е целия за смяна. Тук големият проблем вече е, че Националната здравноосигурителна каса не поема след навършването на 18 годишна възраст за купуването на въпросните клапи. Ето защо искането на Сдружение Спина Бифида и Хидроцефалия България е при актуализиране на бюджета на здравната каса шънта да започне да се поема след навършването на пълнолетие, защото това заболяване не е за цял живот и имаме нужда от това нещо цял живот. Заслужаваме по-добро бъдеще и заслужаваме истинска и голяма помощ от държавата.